Здравейте отново! Дробите въобще не са сложни. Сега ще ви покажа 3 правила, с помощта на които ще извършвате всякакви пресмятания с дроби. Какво всъщност представляват дробите? Определение. Дроб – това е резултатът от деление на две цели числа. Например, 8 делено на 3 може да се запише като 8 върху 3. Това се нарича дроб. Всяка дроб се състои от следните елементи. Числото, което стои отгоре, се нарича числител. Числото, което стои отдолу, се нарича знаменател и се разделят от така наречената дробна черта, която заменя знака за деление. Уточнявам още едно нещо. Най-вероятно всички знаете, че на 0 не се дели. Записано по този начин, никога b не може да е 0. И сега започваме с правило номер 1. Имаме две дроби. Нека това са 3 пети и 2 седми. За да ги умножим, умножаваме числителите 3 по 2 и знаменателите 5 по 7. 6 35. И това е всичко. Така се умножават две дроби. Правило номер 1 е за умножение на дроби. Преминаваме към правило номер 2. То се отнася за събиране и изваждане на дроби. Имаме две дроби. Нека са 3 осми и 2 осми. Ще ви покажа как да ги съберете. Много е важно да запомните правилото, че се събират и изваждат само дроби с еднакви знаменатели. За да съберете две дроби, трябва да съберете числителите 3 плюс 2, а знаменателят остава същия и ще се получи 5 осми. Научихте как се събират две дроби. Сега ще ви покажа и как се изваждат. 3 осми минус 2 осми. Могат да се вадят само дроби с еднакви знаменатели. Получаваме 3 минус 2, приписваме знаменателя и това е 1 осма. Вече знаем как две дроби се събират и как се изваждат. Правило номер 3. То се отнася за деление на две дроби. Имаме две дроби. 2 осми делено на 3 седми. За да го пресметнем, трябва да умножим 2 осми по обърнатата втора дроб или 7 трети. А как става, вече вие знаете. 2 по 7, 8 по 3 и получаваме 14 24. И това е всичко. Деление на две дроби. С тези 3 прости правила може да извършвате всякакви операции с дроби. Ако ви е харесало видеото, дайте лайк, абонирайте се за канала и ударете камбанката. Предстоят още интересни видеа. До нови срещи!